Детето иска да играе на телефона ти. Нормално е да се притесняваш. Вътре имаш чатове, снимки, работа, контакти. Лесно може да стане беля. Samsung са помислили за това и са създали приложение, наречено Samsung Kids. То прави отделен свят, вътре в твоя телефон, собствено пространство, само за детето. Първо, трябва да инсталираш приложението. Отвори Galaxy Store. Това е магазина за приложения на Samsung. В горната част ще видиш търсачка, иконка с лупа. Кликни върху нея и напиши Samsung Kids, изчакай да се заредят резултатите и инсталирай. След това натисни бутона Open, за да влезеш в приложението. При първото включване ще те попита за защита. Най-често автоматично ще поиска пин на телефона ти или ще поиска да потвърди с пръстов отпечатък. Това е супер важно, защото само ти решаваш кога детето може да излезе от Samsung Kids и да се върне обратно в нормалния телефон. Когато влезеш, ще видиш шарен свят с весели герои, големи икони и цветни бутони. Точно така децата се ориентират най-лесно. Сега нека разгледаме какво има в Samsung Kids. Детски браузър с подбрано съдържание, подходящо за възрастта на детето ти. Телефон, но ти определяш контактите и детето може да звъни само на хората, които си избрал. За целта отиваш в родителските настройки, избираш Contacts и добавяш номерата, например този на баба му. Камера и галерия, отделни от твоите. Можеш сам да добавяш снимки в тази галерия, а снимките, които прави детето, отиват и в основната галерия на телефона. Забавни приложения и игри за рисуване, музика, танци и креативност. Ако искаш още, винаги можеш да свалиш нови директно в Samsung Kids. Има и функция, с която можеш да ограничиш времето пред екрана на детето си. Избери трите точки горе вдясно, след което иконата за родителски настройки. Въведи своя пин или пръстов отпечатък, намери менюто Screen Time и избери колко време може да прекара детето пред телефона, например 30 минути. Запази промените, а след като времето свърши, Samsung Kids ще се заключи автоматично. Когато телефонът отново е в теб, натисни трите точки в горния десен ъгъл и избери Close Samsung Kids. Приложението ще поиска пин или пръстов отпечатък. Така си спокоен, че детето няма как случайно да излезе от приложението само. Samsung Kids ти позволява да дадеш телефона си на детето. Негов свят пълен с игри и забавления, но ти контролираш контактите, приложенията, галерията и времето прекарано пред екрана. Излизането само с пин или пръстов отпечатък. Сподели в коментарите, използваш ли Samsung Kids.